точно преди да влезем в залата, какво казахме на камерите, знаете ли? Казахме, как по дяволите решихте да вземете 100 милиона от пенсионерите и тяхното увеличение на пенсиите да бъде 10% вместо 11%, както е заложено по бюджет и гласувано по бюджет. Защо 100 милиона искате да вземете от пенсиите в момента и на кой ще ги дадете? А в петък мина така тихичко. А някакъв доклад, който сега се говори, във вторник ще да се вземе решение. Ама как ще вземе решение? Имате бюджет, имате закон, 100 милиона, няма да ви го дадем. И точно това казахме, че ще извикаме сега спешно заседание на парламента в предизборната кампания да питаме министър-председател как реши той да вземе 100 милиона от пенсионерите. Точно коя калкулация направи и още повече ще направим. Ще внесеме задължително тези 100 милиона да се платят на пенсионерите. И тези 11% да си ги вземат хората и да не откраднат по 8 лева на месец на всеки пенсионер.